Казвам се Диана Бойчева. Аз съм книгоиздател. Според вас какво означава човек да е книгоиздател? Издателската работа е продуцентска работа. Както продуцента на Тейлър Суифт всъщност прави така, че тя да стане популярна, че нейната музика да се слуша, че тя да има участие, същото прави и книгоиздателя. Той избира книги, които според него имат пазарен потенциал или някакъв друг смисъл, но най-вече пазарен потенциал. Инвестира в тях и ги предлага на точната аудитория, на точната публика, така че тези хора да си ги купят и съответно с приходите да може да инвестира в нови книги или пък да допечати същата тази книга, за да може да продължи да я продава. Тоест книгоиздателската работа по своето същество не е творческа работа. Книгоиздателя е предприемач, той е бизнесмен и продуцент, не е писател. Нали? Не трябва да бъркате тези две неща. Какво включва процеса по издаването на една книга? Като начало, да, може издател или автор да създаде концепция за дадена книга и след това тя да бъде създадена по тази концепция. Може и някой писател просто да е написал текст, който е много впечатляващ и който според даден издател ще има пазарен потенциал. След като автора вярва, че е приключил с работата по книгата, редактора е човека, който се занимава, който занимава с това текста стилистично, ритмично да е добър. Да кажем, да няма твърде много описания, пък никакво движение. Или в една глава има супер много реч пряка, а в другата супер дълго описание на някаква върба. Примерно, ако хората са седнали на дивана, ма след това не са станали, редактора ще каже, не, тук сюжета не върви добре, объркал си нещо. Тоест, редактора проследява дали цялостният текст е хомогенен, дали държи читателя в напрежение, дали има всичко нужно тази книга да е увлекателна, както в един филм. Дали има начало, дали има край, дали има завръзка, дали всичко, което трябва да бъде казано, е казано ясно. След редактора се включва коректора. Това е съвсем отделен човек, който се занимава изцяло само с граматика, пунктуация, технически грешки и пропуски, прочита целият текст и изчиства всичките тези грешки. Ако си мислим, че ChatGPT може да ни оправи грешките, в интерес на истината може, но не е толкова добър и допуска някои други грешки и според мен ChatGPT усложнява структурата на речта, което не винаги е хубаво и не се чете чисто. След коректора се включва дизайнера на книгата. Това е човека, който прави така, и сега ще ви покажа една книга, подбира шрифтовете, прави така, че текстовете и илюстрациите, ако има такива, да са в синхрон, да работят едни с други, да има въздух достатъчно за четене. Например, аз съм голям привърженик на ергономията на четенето. Това означава, че книгата е удобна за четене. Значи някои книги, ако ги отворите и вътре текстът е толкова древен, че и с очила не става. Дали има достатъчно въздух, дали шрифта е подходящ, така че да се чете добре, дали номерата на страници са на подходящи места, дали бележките под линия са изнесени добре и четливо. Дизайнера на книгата прави всичките тези неща, така че тази книга да е удобна за читателя. След това отново се включва коректора, който отново чете цялата книга. Проверява всичко преносите, проверява нещо дали не е изпаднало, нещо да не се е разместило, защото ние всички сме хора и честно казано нашите книги, които ние издаваме в Ракета, средно всички се четат може би по 6 пъти от различни хора и пак винаги остава нещо, винаги остава някоя грешка. След като коректора отново прочете всичко, дава един списък с пропуски и грешки на дизайнера, дизайнера ги нанася, тогава книгата вече е готова за печат. Издателството изисква от Националния регистър на издаваните книги, който се намира в Националната библиотека, ISBN номер, който е уникален номер за целия свят. Разбира се, междувременно е най-добре да сме работили с дизайнер за корицата. И е много важно, както казват, по дрехите посрещат, по ума изпращат, корицата е изключително важна и не бива да се подценява. Тя е опаковката на една книга. Ако на корицата на една книга има гола жена, а вътре учебник по математика, читателя ще бъде силно разочарован. Нали така? Винаги трябва корицата да отговаря на това, което е вътре. Като обърнем книгата отзад, какво прави човек? Хваща книгата, обръща я, поглежда цената винаги
и прочита какво пише отзад на книгата. Ако това, което пише, не му говори, ако то не е маркетингов текст, ако то не е нещо, което продава, много вероятно човека ще остави книгата в книжарницата, да кажем, или в библиотеката и няма да посегне повече към нея. Трябва много добре да се мисли за книгата като продукт. И след това вече стигаме до маркетинга, продажбите, дистрибуцията и целият този голям свят необятен. Когато говорим за детски, включително и за книги за възрастни, сега ще ви покажа една книга, която не е съвсем детска. Ролята на илюстратора, според мен, не е буквално да нарисува това, което ние сме прочели в текста. Ролята на илюстратора е чрез това, което прави да подсили ефекта на текста, да допълни и включително често пъти илюстратора създава нови светове около текста, т.е. прави така, че възприятието на текста да се разшири. И обикновено илюстратора и автора работят в синхрон и заедно, за да може да се получи по възможност най-доброто впечатление за читателя. Илюстратора се съобразява с възрастта на читателите, с целта на книгата, както и с някои икономически показатели. Тоест, ако ние искаме някакви супер огромни детайлни илюстрации, това ще струва доста повече, отколкото ако искаме по-елементарни и по-малки илюстрации. Така че парите винаги имат значение. Както казах, издателската работа е продуцентска и е много важно колко струва цялото това нещо и как точно ще можем съответно да го продадем, ако нямаме някакво финансиране, което е безвъзмездно. Без значение каква е книгата, дали е учебник, дали е детска книга, дали е личностно развитие, дали е художествена книга, процесите са същите. Колко струва според вас да се издаде една книга? В моя опит и в моята експертиза, за да издадем една от книгите на ракета, без значение дали е детска или е книга за възрастни, в общия случай, за да издадем около 1000 броя, това би ни струвало около 15 000 лева. Тук се включват авторските права, които са между 10 и 15% от коричната цена на книгата, което често пъти се плаща авансово. Тоест, ако да кажем, искам да издам в 1000 броя една книга, която струва 40 лева, аз трябва да дам 4000 лева на автора авансово за правото да издам неговата книга за всички допълнително продадени бройки. Аз съответно също ще му плащам отчисления, също както е при музиката и при всички други творчески индустрии. След това идват разходите за превод, ако книгата е преводна. Превода също е доста голямо перо. Превеждането се счита за авторски труд. То не е просто машинално копиране на нещо, а в превода също се включва авторство, защото преводача трябва да преведе стила на автора. Ако нещо е казано просто, той трябва да го каже просто. Ако нещо е казано заплетено, той трябва да предаде същото чувство. Ако е използван жаргон, игри на думи, преводача трябва също да използва жаргон и игри на думи. Имаме заплащането на редактора, на коректора, след това на илюстратора, ако има такъв, или дизайнера на корицата, винаги има корица там, винаги има заплащане. Аз бих казала, че е добре човек да включва и разход за маркетинг, защото без маркетинг в момента нищо не може да се продаде така или иначе. Хората не могат от себе си да научат за съществуването на нещо. Те трябва от някъде да им дойде тази информация. Когато инвестираме в началото, след това пускайки книгата на пазара, ние се надяваме то да ни се възвърне и ние да имаме печалба, чрез която печалба да реинвестираме в нови продукти, в нови книги. Това е във всеки един бизнес, какъвто и бизнес да захванете, горе-долу е така. Ако вие бяхте книгоиздател, как щяхте вие да изберете каква книга да издадете? Много често има, аз дори наскоро имах такъв въпрос за едни книги, които сме издавали и са изключителни преди години. Земя за прицел на Свобода Бъчварова. Но тази книга е издавана много пъти на български през годините. Тоест, търсенето за нея е много малко. Една така, да, тя трябва да я има на пазара, защото е страхотна книга. Обаче една такава инвестиция, тя ако ни се възвръща 5, 6, 7 години, нали, ние нямаме, да кажем, специално в ракета, то финансов капацитет да инвестираме нещо толкова голямо, че да го чакаме, то след това да ми се възвръща 5, 6, 7 години. Много важно да преценяваме нуждата на пазара и ако пазара няма тази нужда, просто може би има да потиснем егото си и да потърсим нещо друго, което да издадем, така че да може в крайна сметка това колело да продължава да се върти, ако имаме такъв интерес. Много често хората, които написват книга, всъщност искат да я издадат заради себе си. Искат да я издадат, за да доставят удоволствие на себе си, защото са я написали, искат тя да види бял свят, да я подарят на приятелици и така нататък. Нали? Това е съвсем различна потребност и поради това всъщност
пазара с самопубликуващите се автори изключително се разраства и е много голям. Хората имат потребност. Както ако аз обичам да рисувам, аз ще имам потребност моите картини да ги покажа на другите хора и така. Така че това са две съвсем отделни неща. Дали издаваме книги под формата на бизнес или издаваме някоя книга, за да задоволим по някакъв начин собственото си его, в което няма нищо лошо. Според вас, защо изобщо трябва да се четат книги? Всъщност, книгата от една страна е медия. Тя се конкурира с телевизията, с филмите, с TikTok, с YouTube. Това дали избираме да четем книга или дали избираме да гледаме някакви клипове в TikTok, е наш избор като хора как да запълваме свободното си време. Истината е обаче, че когато четем книга, това е като фитнес за мозъка. Значи нашия мозък се упражнява да мисли, да изгражда визуално някакви светове или ако четем нещо, което е нехудожествено, да осмисля различни концепции. И тъй като ние все повече и повече прекарваме време да гледаме готово, сдъвкано съдържание, което ни е поднесено супер бързо да го възприемем, веднага да разберем цялата информация, нашия мозък става ленив. Все едно си представете един човек, който няма мускулатура, няма издръжливост, няма сила. Когато нашия мозък стане такъв ленив, ние не можем да имаме критично мислене. Не можем да решаваме казуси, с които се изпречваме в живота. Ние не можем да взимаме бързи решения или рискови решения, когато се налага. В този смисъл, личното ми мнение, което може и да е непопулярно, е, че четенето в настоящия момент е в голяма степен фитнес за мозъка. И ние е много важно да упражняваме мозъка си. Аз бих казала, че не познавам супер успешни хора, които са постигнали много, които напредват, които не четат. Просто четенето е изключителен механизъм за развиване на нашия мозък. Както ходим на фитнес, същото е. Затова всеки трябва да избира и да чете това, което му харесва. Ако на някой му харесва да чете любовни романи, да се разцепва от любовни романи. Ако някой обича фантастика, фентази, ужаси, да чете ужаси. Противник съм на ограничението и говоренето за литературния вкус. Да, има изключително задълбочени творби, има неща, които са написани по много по-добър начин от други, но на първо място по-важно е да четем, а на второ място идва това, което четем. По-важно е да ни е приятно. Това е също като със спорта, пак ще го сравня. Много е по-важно да спортуваме нещо, което ни е интересно и ни харесва, за да може да го правим дълго време, отколкото да си кажем максимум ефективност ще имам, ако дигам тежки гири, обаче ми е супер скучно и ги дигам тези тежки гири 2 седмици, казвам, майната, приключвам с спорта, това не е за мене. Така и с книгите. Много по-важно е да четете неща, които са ви интересни, които ви харесват, които ви увличат след себе си. Те ще поведат и другите работи и ще се развива вашия литературен вкус.